най-сетне влезнахме. Полета е чак след 1 час. И след това следват 5. Много. След това... Час и нещо. В момента сме в Duty Free, се напръскваме с 100 парфюма. Аз направо се изкъпах цялата. Ама сега мириш хубаво с моето Гучи. Изглежда готово според мен. Вече сме в Абу-Даби. Най-сетне 5 часа полет, това беше сигурно 5 часа сън. за нея. Това беше наистина най-гадното нещо, което ми се случва. Това беше най-гадното пътуване. Имаше зад мене едни баби. Ей, там е. Това са те. Пате, значи това беха най-гадните. Не мрънкаха. Да, тя следя до тях, но поне успя да заспи. Докато аз трябваше да изслушам едната постоянно мръкалиците. Как 2 евро не са и били. Тя плати 18 евро за някакво вино. После и върнаха 2 евро. След това тя мрънкаше, че сено не са и го дали. И накара някой от стюардесите пак да й даде 2 евро. И после явно са се разбрали там, че някой е дал повече. И след това, като са се разбрали и се върнали да си ги вземат, и тя направи бати скандала. Тя направи скандал, че не са и върнали 2 евро. Много беше зле. И спря да крещи през цялото време. И да. И феновете. Гледай. Дошли ще да ме посрещат. В момента е 2 часа. И сме си взели Starbucks. Отиваме в гейта. И тук ще разбрахме, че след като пристигнем в Шри-Ланка имаме колко часа още път? 4 часа с рейс. Many hours later. Качихме се на самолета за Шри-Ланка. Много яко е, хора. Има възглавници. Идеално. Има има някакви други неща, някакви списания. Абе, много е яко такова. И сега ще гледаме неща от добър човек. Ми даде пак да съм до прозорчето, иначе аз трябваше да съм по средата. И да. Много е яко, да. Всяка една седалка си има възглавничка и такова. Аз ще питам дали мога да си я взема. Да, тук още си. Чай. Оп. Яко, брат. Та има още 4 часа път. И после още 4. Абе, толкова бебешка тая бутилка. Току-що ме събудиха и дадоха безплатно ясти. Да, хапваме сега. Значи имаме безплатно... То не е безплатно, но и не е включено в това. Да. Имаме хлебче, оризче или там нещо. Прилича на ориз. Да, мирише окей. И това изглежда мега вкусно. Изглежда много вкусно. Аз си мислих, че са орехи. Какво е? Някакви опа. Предполагаме като зърнена закуска. Какво да иде още? Ладно, изглежда брутално. Изглежда много вкусно. Аз имам такова, как се казваш, телешко. Той си взе пилешко. И мирише много вкусно и е мега топло. Така. Вече сме в Шри-Ланка. 4 часа път. Са ни чака още 4 часа път. Мерихме някакъв супермаркет и сме взели грозде и манго. Мега яко е. Пристигнахме, посрещнахме с студени кърпи. С ментов вкус едно. Мири, са вкус. И много освежаващи за лицето и за ръцете.
високчета с манго. Само ви покажам тази част. Видяхме слонове. Видяхме 2 слона. Не, 3. 3 даже. 3 слона видяхме, обаче не можахме да ги снимаме, защото е много тъмно и казаха, че са много гадни, агресивни. Много агресивни, да. И от супермаркет сме си взели някакви неща, ще ги ревюваме. Ще правим там, как се казваше това? Food review. Да, мали искам да се хвърля в басейна, изглежда мега яко. Но сигурно забравяме след някакви часове. Може. До сега бяхме там. Идвате насам. L01. Това е нашата стая. Влизаме. Никол. Това е леглото. Мега бруталка. Между другото, ние не сме го пробвали да. И това го има. Тук отражението има мега красив, здрав, млад, висок мъж, който... Абе, това какво е? Лампа. Леглото, тук има телевизорче. Да, за момента. Имаме и уникална гледка. Тук има Keep Your Valuable Safe. Чакайте само ви покажа кенефа, ladies and gentlemen. Значи влизаш и веднага те посреща Аки трона. Тук имаме банята. И това тук се опитахме да го свалим, ама не може, това е максимум, който май може. Може да се помъчи още повече. И тук... Да знам, явно му се го направи така, че да е малко страничко, ама... Окей, тук не знам... Така му влиза въздуха, ама... Влизат и скакалци. Какво се случва? Искам само да погледнете какво стана въпрос. Значи, аз искам да кажа какво се взех. Почваме. Взех си най-различни сушите. Имаше, напъхнах ги с такова с соев сос и имаше много вкусно васаби. В смисъл много хубаво мирише, не знам дали е вкусно. Имам някакви телешки щуротийки, имаме тия хрупкави неща. Имам авокадо, оризче, още телешко, картофки. Имам някакви, как се казах, някакви морски дарове и това е нещо кокосово. И това е някаква мексиканска тортила с още лют сос. И вода. Ми донесох. И да. Нов ден, най-сетне. Вече спахме, настанихме се. То ние ви показахме всъщност. Да, погледнете, буквално е уникално. Отиваме да закусваме и буквално ще изкачваме, какво беше? Не знам, някакъв връв. Връв? Не, малко ще ви кажа. Това е просто така рандомли в хотела. Гледайте. Красота просто, вижте, много красиво. Има някакви тук тигърски кръчета. Сигурно миришат. Стигнахме, вече сме на върха. Мега брутално. Мега красиво. Ма мега жега също. Гледайте. Страшна красота. Наистина няма такава красота. Сега отиваме още по-високо. Тук има някаква локва. Гледката е по-хубава. Какво ще кажеш? Да, какво ще кажеш? Много ми харесва. Много е красиво човек. Да. Тук сме вече най-нагоре. Мириша. Какво? Мириша. Така, сега ще пробваме нещата, които ви бях казал, че сме взели от местното магазинче. С какво ще почваме? Така ще ги сипаме. Тук сме взели поне така 5 неща. Ево насам пак. Нямаше спорт толкова да взема. От най-малкото до най-голямото. Аз имам план да става, трябваше ми кажа да взема. То ние сигурно имаме... това се е развалил.
Верно ли? Това е седяла навънка. А какво е това? Да, не знам. Добре да има и неразвалени. Да, чувствам, че въобще не се готви да се еди. Значи това не се яде да се готви. Това ще пробваме първо от най-малко до най-голямо? Да. Добре. Дай ще пробваме попит. Вижте го. Така изглежда. Много яко. Ти е пробвал ли си ги? Аз имам? Да. Да, такива съм ги пробвал тия. Те са много... Абе, те са много, брат. Еми, дайте да намирате яща. Ще я пробвам, бе. Моля ви се. става. Вече верно става. Къде? Ох, чакайте. То не се вижда. Са, е това. Знаем. Ама това има развалени, брат. Нищо. Седяно развалено. Да. Кажи го, брат. Бате, това буквално дори не знам какво е. Това не ми хареса. Не ти хареса? Не. Става. Това е буквално като Малтизърс, само че някакси... Пак същото. Брат, да, индийско, някакво ефтино. О, не, това няма го ям. Да. Я искам само да пробвам, брат. О, ма не ми лижи. Ман, беги, направо си. Това ми лиша отвратително. Да. Ей така. Някакви мънички странни. Добре, аз това ще го пробвам. Не бе, стига това развалено, бе. Не бе, не дей, бе. Той си такой в косата, са имаш. Верно ли? Да. О. Какво е вкус? Джанк. Да. Верно ли? Това може да е джанка, Аз принцип. това буквално мога да е джанка, не се шо. Пробайте. Не ме си. Ма дай ще го пробвам. Аз няма го пробвам. Ма това има вкус на киви. Киви и джанка са едно и също, не знам. Не, Не, едно и също. И на двете има вкус за път. Пробваме месен шоколад Bubbles. Тук опаковката, поне на това някаква хартиена. Дай, взимете, драги мои другари. Мене ми харесва. това е гадно. Това буквално е някакъв ефтин гаден шоколад от България. Да, буквално има вкус на гаден ефтин шоколад. Ма не я, защото имаме... Знаеш ли кой има вкус? На... Ял ли си ги тия LZ? Да. Не на това. Верно. Бате, верно може. Първи, че LZ е по-хубаво. Сега ще пробваме... Е това. Шоколад кашу. И те са такива бебешки. Чакай. Аз мисля, че ще се вкусне с кашуто, просто има... Да, кашува да. Ето. Брат. Не ми хареса. Са. Става. Погледнете тия индийци, какво правят само. Дай. О, да. Чай, дай на паца. Леве, дай на паца. Той само се обуя, брат. Така има повече грип. Дай. Чай, че не мога да снимам тук без да съм във водата. Ама ще го спусти върху мен. Абе, пукна май, пукна. Искам да се пръсна. Да, бе, сега буквално го пръскаш. Не знам който леко обаче. Аре бе! Не, то няма как, буквално няма как да не е пукнато вече. Не бе, то тук е... не е пукнато. Да, още го нажурат. Его бе, то тук има хъвка бе. Дай. Така, обратно към нормалното процедиране на това предаване. Водовино с Масимо. Така, вижте как изглежда грозето. Тия дълги, хубави. Да, пресни. Има такова, не бе, някакво странно е принцип. Нападайте. Аре бе, Има вкус на хубаво грозе просто. Да. Даже българското е по-хубаво. Не. Това е по-воднисто. Да. Това е специално внимание на този чипс, който е... Какво беше? Луки, Много е сега, сега заклям наистина много. кашталал и лук. Това на Шрек някаква комбинация. Я, дай. Я? О, не, това няма го пробвам дори. Не бе, не видиш то последно? Да. Абе, брат, сегни си темам. Вижте на колко на Мирис на предстояло синьосиране в пъпа на 40 годишен алкохолик, брат.
Не, бе, реално. Раздромен ли? Не! Айде, cheers. А не взе. Не, Знаеш кой има вкус? На... барбекю. На тия солети. Ватите, обиси. На тия солетите с подправки. Верно, бе. Да, не ги разбирам, брат. Ама не знам. Не е гадно, ама не би. Ако има други вкусове, няма да ги поръчам това. Тук що разбрахме, че нещо влеза в стаята, ли? Къде го бе? Я свети, бе, я свети, бе, свети, бе. Свети, къде го, аз не го виждам. Къде го бе, аз не го... Е тук, бе, е тук. Чай, бе, брат, къде го бе? Абе, това няма нищо, бе, ти отиши. Ма да още под леглото, бе. Ма снима ли нас, мани го това? Той бе! Мата май Ма там е бе! Добре, мани го това си. Ето го, аз го виждам, бе. Стигах, изхаби го, стига толкова. Лай, провали го. Аз не го виждам. Ходи, по старата са катери. По старата. Това са катери. Абе, това са къде по старата? Това. Няма шанс. Абе, това не са къде по старата? Не. Няма да спа днес. Няма да спа днес. Няма шанс да спа. Няма как просто да седиме повече в тази стая. Ето че сега ще покажа тук на по-светото. Взели сме си одеяла. Никога е взела и отиваме към стаята на Пацо. Това просто не е нормално, ето. Така, в момента сме в друг град и не снимах, защото реално аз не знам защо. Кенди. Да. Бяхме тръгнали 8:30, бяхме в някаква като ферма за подправки. Да, имаше много интересни подправки, там ни обясняваха. Между другото, аз не знам, може да е така, може да не е така. Показаха ни всъщност какво е истинската канела. Тя е същата канела, като тази, където знаем на пръчките. Обаче цвета няма нищо общо с тая кафявата канела, където ние я знаем и я ползваме. А тя е много такова светло, едно... Не бяло е ми, как да ви не знам, все едно бежаво. Ако успя да намеря снимка, ще ви покажем на екрана. Аз трябва да имам някакъв. Има клипчета. И имам смисъл, вкуса и е много сладък, защото аз я пробвах и е много сладко. Беше много интересно, много странно. Няма нищо общо с тази канела, където ние я знаем. И казаха, че това всъщност е истинската канела. А тези канели, където ние ползваме, тези кафявите, тъмно кафявите, са били някакви фалшиви. И да, и в момента пристигнахме преди малко на някаква ботаническа градина. Как така? Да. Да, такава градина. Сега ще ви покажа. Просто вижте колко е хубаво. То е буквално просто мега яко, мега уникално. И да, ако има нещо хубаво, ще ви снимам, ако нещо интересно стане. Много яки дървета. Много странни и интересни дървета. Сега ще ви покажа едно. Да. Е, това дърво е доста интересно и в момента вървиме от там. Цялото го извървяхме до тук. Трябва да взема нова джапанче, тия са ми малки. Моите са ми големи. Да, не са ми малки, моите са големи. И така.
Отидохме да гледаме някакви танци. Гледайте. 100 галазина. Ето, сега ще излезе Галена. The next day. Добро утро на всички. Значи, настанихме се вчера в един хотел. Днес си тръгваме от него. Вчера не снимах като пристигнах, защото бяхме много изморени. Зачеряхме и веднага ледяхме да спим почти. И сега ще ви покажем набързо стаята. Така, от тук влизаме. Това е тук е тоалетната. Както виждате, сме си яли манго преди вчера вечерта. Както да, тук е тоалетната, много е обширна, голяма. Това е душ кабината с банята, доста стабилна. Тук има бюро с да спишете нещата. Това е никога да оправя багажа. И леглото доста стабилно. Тук има още едно огледалце, телевизорче и чакайте само да ви покажа гледката. Доста стабилно бих казал аз. Така, в момента сме в някакъв супермаркет и си взимаме някакви неща. Нищо не съм си харесал, тя нищо не си е харесала. Ето ги малките индиота. Аз съм като местен тук и си харесвам някакви неща, сега ще отиваме май до някакви водопади, храмове, някакви такива глупости. Ще бъде доста интересно. Седиме от 20-30 минути вече в този щанд за тетрадки. Стигнахме до касата 2 пъти. Никола остави, отидохме към касата. Чаша на Гарфилд. И накрая, буквално вземе от 20 минути тук, ще вземе една тетрадка, един Red Bull и една чаша на Гарфилд. Верно ще вземеш чаша на Гарфилд? Да. Чаша на Гарфилд. Качихме се и отиваме до Кула и се возиме в местните коли, които са от този сорт. Така изглеждат. И сега тук в момента се качваме на 2 км път с тях. Доста ще е забавно, се качваме до една Кула, която според мен ще е доста забавна.
Това е кулата, която ще изкачваме в момента. Доста малко високичко. След това на долнището на стук-тук ще бъде доста интересно. То буквално това е... Това колко метра? Поне 10. Стреляхме, мисля, че до малко под средата. Гледката е доста стабилна. Никол. Това е. Гледка се до половината. Горе не ми се представя какво ще бъде. То има още... То даже не се и вижда края. Чай. Опа, ето го. Там чак. Още сигурно 1000 стълби. Най-малко. Не духа въобще вятър. Вижте само тук колко е тясно. Погледнете, аз трябва... Гледайте как трябва да изкачвам тези стълби. Тази верутка къде се знае? Сори. Та се държи бате за 100... Гледайте някаква дупчица тук. Искам само да видите как ме страх си дигна телефона. Погледнете какво става въпрос само. Аска красота, ама не ви лъжем. Умекнали са кръчетата. Има малко напрежонка. Гледай. Това не е много яко. Чай, сега ще опитам да ви покажа. Оп. Гледайте. Това е максимум, който се качва. Има хора тук. Има тук една дупка. Ама повече. 57 метра над морска височина. Колко? 1157. Да, има и дрон тук. Слезнахме. Доста беше екстремно. Ние буквално почти до най-високото се качихме. Има една люлка, такава swing-wing. Swing-wing? Това са от тия, дето в TikTok ги дават. Да, къде те качвате. Да, няма шанс просто да... Няма шанс да се качим тия неща. И след това отиваме на... Как се казваше? На Zipline. Те се пускат на Zipline, аз ще ги снимам. Zipline, да. Седнали сме си тук, си говориме. Те ще пускат на... това. Това е обяд. Сандвича след такава гледка. И реално не беше толкова скъпо, като се замисля. 9,50 горе-долу за сандвича и смутито, което е според мен доста добре. Така че, да, те са Пацо и Никол си взимат. И така. Изядахме си нещата. Сега отиваме към буса и отиваме. Си мангото, много брутално. Вкусното беше, това сандвича беше много добър. И да. Качихме се при друга машина, сега искаме това да кара с 10 км. Спрахме за малко да отиваме до туалетната, искам да ви покажа само гледката. Гледайте за какво става въпрос. Тук циганетата. Тук гледката. Стопит. Сви се, че пречи на гледката. Много е добро. Стигнахме до някакво място и сега ще наемаме от тия... Тук. Да. Ще пътуваме, мисля, че... То само е 20 минути пеша. 20 минути, аз да, 20 минути. Не. Зависи как караме, сигурно 10 минути и ще сме там. Имаме си публика и отиваме си вземаме такова и аз дори не знам къде отиваме сега. Отиваме да видим едни водопади и мисля, че ще видим един мост. Вече видяхме тези водопади. Ма не, ще отидем при тях. След това ще отидем да видим един мост, който много прилича на този от Хари Потър моста. Там, където минава влака. Обаче не съм сигурна дали ще минем през там. Да, ето го мост. За този мост говоря. Ето. И да. И мисля, че ще минем там него да го видим и след това отиваме към хотела, в който имаме 2 часа и половина път направо. Ние днеска 1 часа тръгнахме, в момента е 5:30. Сигурно към 6 ще сме там. Това е куче скоро водил. Бате верно. И така, получа, че аз вървам малко по най-хубави места. Така малко
на Западен парк. Минахме вчера през Западния. Какво да кажеш? Минахме вчера през Западния парк. Дойдохме, видяхме нищо специално. Мостче. Напротив, много е хубаво тук. На мен много ми харесва, но мостът е много готин. Аз отдавна го бях гледал и исках да дойдем тук. Тук има много сладко бебе. Тия водопадите... Масимо? Да. Тя си гледам бебето. Тия водопадите, ние сме ги подминали, всички сме били спали. Не е верно. Хавто шанс. Иначе това е натам. Мали сега да падна назад и се че страх. Това натам е така. Аз ще ви покажа един кадър преди това отгоре как се вижда. Така. Хело! Значи ние вече сме в Коломбо. Май. Мисля, че това беше, да. В новия хотел сме. Сега ще ви покажа отвътре. Много е як. Харесва ми. Ние се оправихме, че и след малко вече трябва да си лягаме, защото трябва да ставаме в 4:30, защото от 5 сме на сафари. И да, в момента е 11 нещо. А сега влизаме вътре в стаята. Let's go inside. Значи, ето го Масимо. Той много си мързелува. Имаме си телевизор, имаме си гардеробче. Тук има едно яко голямо огледало. Има някаква стайчка към съседната стая. Тук имаме малко барче. Имаме някакви неща вътре в хладилника. Аз си взех съм разби за после. И банята. Значи тук вече я разхвърлях, защото трябваше да си оправя всичките тия малките неща. И ето. Тук се къпим. И разбира се, пак има от тия прозорчета, странните, с мрежите. И да, това е. Стаичката е малка и сладка, ама е много хубава. И леглото е много удобно. Аз току-що за първи път легнах на него. Утре трябва да става. Сте зали? И после имаме... Да, имаме 7 часа път. Давай, утре почти нищо няма да ви покажа, освен сафарито. The next day. Урото на всички в момента е 5 часа почти. Мисля, че е 5 без 5 и вече сме готови за тръгване. Аз съм бодър заради уникалната новина. Ливърпул биха ПСЖ първия кръг. И да, просто станах бодър рязко. В добро настроение съм. Дано деня да продължава все така. Излизаме. Навънка е още черно. После ще върнем до хотела, си вземем багажите и потегляме 7 час път.
спряхме на някаква станция, която има туалетни като кафене. И то е точно на океана, на крайбрежието. И там има мега брутална скала, сега ще ви я покажа. И буквално е мега красиво. Вижте, то там се вижда другия край на крайбрежието. И ние сме на единия край, така като гледам. Изглежда наистина мега брутално. Това е скалата, за която ви говорих. Прилича някакси малко налегнал слон, между другото. То не че е много такова възможно, но ето това е много хубаво. Там си са туалетните, кафето. Така, спряхме на едно място. Средата на улицата. Да, и ще караме местните коли, които по-рано ги видяхме, да. Ще ги караме, ще пробваме да видим как ще е. Да, и да. Тук зад нас е пълно Да, с прилепи. това, всичко, което виждате черното е прилепи. Това тук, всичко черно, което виждате са прилепи. Там на това дърво има прилепи, на това дърво има прилепи, на това дърво там има прилепи. И тук имаше една голяма игуана, не знам дали някой видя. И да, ще пробваме да караме тук, само чакаме да дойде. Like down, like this? Yeah, this is down. Okay. Ама не отпускай гъста. How big? Break? Yeah, okay. И съединител и всичко. Ще се bumpy road, okay? Bumpy. Slowly, okay? Slowly. That's it. Беше мега брутално. Да. Снимахме клипчета, карахме, научихме се. Ще се научим. Аз реших, че ще се научим да си купя такова. И ще се джипвам с него насам натам. И с този хотел се сбогуваме. Отиваме 7 часа на път. Така изглежда, доста свежо, много готино, много зеленичко такова. И от днес, чайте, от днес не знам колко още ще видите, така че да. Сега ще направим реакшън на нашата стая. Така ли се казва? Не знам. Втори дубъл, дай пак. Втори дубъл, слеза долу. А раницата ти на земята? Мамка му, чакай. Така, трети дубъл. Си се навела. Така, заповядайте. Моята... No, it's nice, it's nice. Виж телевизор LG. Значи това за сега е най-хубавия хотел, но първия хотел си остава с най-хубавата закуска, вечеря и всичко. Някой май ни чука на вратата. Това е най-важната част. Мале, как мирише? Мале, хора, мирише на... Не на ванилия, не знам. Най-сетне, след този ден с толкова пътувания, се легнали и сме готови за сън. На легло най-накрая ще спим, не на гадните седалки. Така, какви са ти заключенията за тази почивка?
Обичам да се возя толкова много, може би вече. Наистина, това беше много too much. Да. Аз по принцип съм свикнала, защото ние сме имали много дълги пътувания с кола, обаче това някакси не ми беше окей там. Много беше пътуването, да. Все тая. Ама беше много яко. Все пак. Какво ти мнението за Шри-Ланка като цяло? Ще върна още 1000 пъти тук със сигурност. Много ми хареса. Това е едно от местата, на които да знам. Просто има нещо, където ме привлича, като в Африка. Бих дошъл тук, но не мисля, че ще е скоро време, защото просто наистина това пътуване. Всяка една забележителност е много раздалечена от една до друга. И наистина, ако ще идвате тук, трябва да прекарате поне така 2 седмици. По принцип, това ние където го правихме сега, се прави за 10 дена, ние го направихме за 5. Да, затова бих се върнала пак скоро, за да видя и нещата, където не съм видяла сега.